И ето започваме работния ден. Тук има няколко коша, които чакат. Ето и тук. Тук на това волво ще се сменя съединителя. Скоростната кутия също ще се сменят доста части там. На тази сканийка тук чакаме главите да дойдат. Резите сме ги пуснали. Днеска или утре ще пускаме и буталата с биелите. Окомплектовали сме ги. За тях ще има друг клип отделен. Този мъртвец тук е пристигнал вчера. Не знам какво му е. Сега ще видим. И така.